Постоянното седене е истинско мъчение за милиони хора. Вследствие на това, те страдат от болки в гърба, напрежение, а често затлъстяване и сърдечно-съдови заболявания, което води до дисбаланс на организма. Решението е да се повиши физическата активност, но кой има време за това всеки ден? Необходимо ви е ежедневно движение, което обаче да не отнема допълнително време. Ето защо изобретихме стола Слопер. Нещо качествено и напълно различно, без компромиси. Това е активното седене в действие, почти като домашен тренажор в офиса. И изцяло новият активен офис стол 3D за тези, които биха искали удобно да си почиват от време на време. Какво прави двата стола толкова различни от другите офис столове? Уникалната 3D активна технология, която ви поддържа интуитивно в движение през цялото време. Тъй като уникалната 3D технология е разположена близо до земята, столовете Слопер и 3D естествено се накланят към бюрото. Това запазва правилната ви поза. Страничното движение поддържа непрекъснато мускулите ви във форма и стимулира кръвообращението през целия ден. И още нещо – вертикалното движение. Няма по-добро облегчение за междупрешлените дискове. Точки на свръхнапрежение и уморени крака – невъзможно. Изпъкналата форма на седалката няма да го позволи. Само при активните столове Слопер и 3D. Затова тренирайте в офиса. Повдигнете тонуса на ежедневието си с столовете Слопер и 3D. И между другото, всичко това без рискове и странични ефекти. Слопер. Живот в движение.